Над 14600 домакинства от северо-источна България вече са получили заявените от тях повече от 87 200 кубика дърва за огрев. Стопанствата имат възможност да доставят дърва и на хора, които не са включени в списъците, изготвени от кметовете. Най-много са заявените количества дърва в област Варна, в Шуменско голяма част от хората продължават да се отопляват на твърдо гориво. За цялата област вече са доставени 22 279 кубика дърва за огрев на 3504 домакинства. Снабдяването с дърва е сред приоритетите на северо-источното държавно предприятие, като доставките се правят още в топлите месеци, за да може дървата да изсъхнат и да отделят по-малко вредни вещества при горене.